Господине, бихте ли се представили? Добромир Димитров Кочев съм. Откъде сте? От Ловеч съм. И проблеми имахте първия път, когато дойдох? Имах първия проблем с зрението и в кръста, в краката си не можех да хода. Да. Чувствах болки страшни големи. Да. Които просто си отказах професията, а сега се върнах към моята професия тиражи и шофьор автобусен съм в градския транспорт. Кръста много ми болеше. Кръста ме болеше, сега не чувствам вече ни болка в кръста, ни в краката, нямам вече тия са тръпания, да. Нямам нищо. Имаше перде на окото? Да, имах перде, зрението ми беше по-унижено, сега ми се повиши зрението, просто виждам сега нормално всичко ми е. Както... И това само с билки? Да, това е само с билки, благодарение на вас. Да. Ако не бяхте вие, може би нямаше това. Ходил съм по болници много, съм ходил, съм и правили изследвания, казва, че имам защипване на нерв, на кръста, на ели какво също си, но истината е това, че не е било това. Бъбреците е било цялата истина. Да, като оправихме бъбреците, болките в кръста, болките ни спряха в кръщанията и в краката и всичко, и сега съм нов човек. Хвала на Бога, че има такива хора още сега. Благодаря ви много.